разберем какво количество коректор трябва да добавим към нашата боя. Всички знаете, че коректорите са чисти пигменти, които служат за неутрализация на нежеланите оттенъци, както и за подсилване на нашия цвят, който сме избрали. Съответно, как да използваме коректорите? На първо място трябва да определим нивото на изсветляване на нашата коса, защото според това ниво, от което тръгваме, ние ще можем да определим какво количество коректор да добавим. Като се има в предвид нивото на изсветляване, следващото нещо, с което трябва да съобразим, е количеството боя, която ще използваме, защото на база количеството боя, която ще използваме, по най-правилен начин ще можем да сметнем какво количество коректор можем да използваме, както казах, за неутрализация на нашата коса или за подсилване на нашия цвят. Ето защо аз ви съветвам, ако вие все още не знаете как да използвате тези коректори, да се присъедините към моята академия и съответно да научите как по най-правилен начин да боравите с коректорите. Нещо, което притеснява голяма част от фризьорите, а пък в същото време ще разберете колко е лесно да се работи с коректорите.